Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси. Отново, голямата част от тях са свързани с техниката във Формула 1, но разбира се, има и някои други нюанси от случващото се в спорта, като например въпроса как ще се отрази на пускането на Питър Продромо от Red Bull. Дали ще има някакви сътресения в тази посока? Според мен много трудно бихме могли да прогнозираме подобно развитие на нещата. В последния брой на нашето списание сме направили един материал, който подробно описва технологията на работа в Red Bull, която в много голяма степен ликвидира възможността някой от хората в екипа, в аеродинамичния отдел или в отдела, занимаващ се с композитни материали, механика или каквото и да е друго, да окаже много съществено значение, много съществена роля в развитието на автомобила, която да бъде от ключово значение в крайна сметка за успеха. Единственият човек, който би могъл да повлияе много пряко обаче на една подобна промяна, е самия Адриан Ньюи. Питър Продромо е един много добър специалист с много голям опит, със сигурност е вещ в използването на добрите модерни технологии, с които се работи в Red Bull, и така, привличането му от съперниците за мен в много голяма степен е свързано именно с търсене на допълнителна информация и естествено идеи, свежи идеи, които той би могъл да донесе със себе си. Но като цяло не смятам, че той е човек, който би могъл да повлияе в решителна степен за успеха или неуспеха на отбора на Red Bull или на който и да е друг тим. Следващия въпрос е как ще се представи Honda през 2015 година. Мисля, че много трудно бихме могли от сега да прогнозираме какво точно ще се случи с Honda, какъв двигател ще направят, естествено, какъвто и да е той, каквато и система за задвижване да бъде интегрирана около него, в крайна сметка има много-много време до тогава. Всичко ще зависи от развитието на автомобила, от развитието на Макларън. Тъй, че предстоят ни със сигурност безкрайно интересни месеци в тази посока. За Макларън следващата година вероятно ще бъде година на доста промени във всяко едно отношение. Година, в която ще се търси новия път на развитие с Honda и успоредно с това ще се участва в шампионата, ще се трупа опит, който би могъл след това да се използва заедно с Honda. Традициите са такива, че успех трябва да бъде постигнат и за Honda, и за McLaren, от ключово значение отново да се върнат в елита на Формула 1. Да видим дали ще успеят веднага още през 2015 или това ще се случи малко по-късно. Трябва да отбележа и това, че правилата за използване на турбодвигателите са вече разпределени във времето като промени, т.е. във всеки един от следващите сезони нещо ще бъде замразявано. Така че колкото по-рано Honda влезе на добро ниво във Формула 1, тогава, когато бъдат забранени една след друга системите за развитие, толкова в по-изгодна позиция ще бъде за участието си в следващите няколко световни шампионата. Много-много ключови месеци от развитието предстоят. Това, което чувам като информация от Honda, е доста така обнадеждаващо за хората, които обичат спорта, обичат Макларън и се надяват те отново да бъдат на най-високото стъпало. Така, отново технически въпроси. Те са на Русен Иванов, който ме пита първо каква е разликата между двете основни поддържащи серии, GP2 и Формула Рено, технически като времена на обиколка и приблизително на кои години от развитието на Формула 1 отговарят техните автомобили. Всъщност Формула Рено 3.5 и GP2 са доста близки като серии, като възможности на колите. Примерно във Формула Рено капацитета на двигателите е 3396 кубически сантиметра, в GP2 са 4 литрови V8 мотори.
Формула Рено, двигателя 530 конски сили, мощност GP2 612, 500 ньютон метра максимален въртящ момент в GP2, 445 ньютон метра в Формула Рено 3,5. Като цяло GP2 разполага с малко по-силни автомобили. Шасиитата, знаете, са дело на Далара. И в едната и другата серия спирачките вече са карбонови, като хитко използват в GP2, Carbon Industries в Формула Рено. Теглото на автомобилите обаче в GP2 е 688 кг, в Формула Рено 616 кг. Приблизително много близки динамични качества, близки до Формула 1 преди доста години. В различни конфигурации на различни писти, двата типа автомобили дават много близки времена, като не винаги предимството е на страната на GP2. Любопитен факт е и този, че естествено в много голяма степен представянето на всеки един състезателен автомобил зависи от гумите. Гумите в GP2 са Pirelli, в Формула Рено са Мишлен, и това също е база, на която би могло да се гради едно сравнение между тези автомобили. Но като цяло, действително, това са близки серии. Опита, който се трупа и в едната, и в другата серия, е достатъчно богат, достатъчен, за да се развива един пилот на ниво близко до следващото му бъдещо участие в Формула 1. Що се отнася до това, на кой етап от развитието на формулата бих могъл да определя тези коли, приблизително казвам, на първата половина на 80-те години до някъде, защото като мощности след това турбодвигателите отидоха много-много напред, достигнаха много по-високи нива на максималните мощности. В същото време, ако пък се върнем малко по-назад, края на 70-те години, когато двигателите бяха с по-ниска дори от мощността, която в момента притежават колите в GP2 и в Формула Рено. Значи те имаха и съвсем други спирачни системи, и съвсем други кокпити от метал, тъй че трудно е да се сравни, но приблизително, може би, коли от около 30 на години назад в историята. Още един въпрос на Русен Иванов. Има ли българи в някои от отборите във Формула 1? Да, има. Като така един изключителен наш специалист, примерно, работи в Макларан. Има и други хора, които работят в отборите, но аз имах така една специална молба преди няколко години да не се говори много за това. От част от тях, тъй като всеки по един или по друг начин има своите съображения. Следващия въпрос, който също е много интересен, е на Георги Кавраков, който се интересува от подробности относно новата Формула Е, като мощности, скорости, характеристики. Само Макларен ли ще произвежда задвижващите елементи? Става дума за напълно новата серия, която ще стартира през септември следващата година с напълно електрически болиди. Нещо, което е много интересно в близко бъдеще в автомобилния спорт. Една идея на FIA, която е съвсем логично продължение на все по-активното използване на KERS, на системи за генериране на енергията. Та Формула Е наистина ще бъде нещо много любопитно. Ние ще направим със сигурност за списанието подробен материал с всичко онова, което вече се знае като технология, като тип автомобили, като състезания. Само няколко думи бих могъл да кажа по въпроса. Значи това ще бъдат напълно електрически автомобили с така приблизителна максимална мощност около 200 кВт, които ще могат да се използват по време на квалификациите, например, но в състезанието ще се използва
максимална мощност от 133 кВт. 200 кВт ще могат да използват пилотите само с натискането на един допълнителен бутон. 200 кВт с около 260 конски сили. Максимална мощност, чисто така, електрически мотор, който ще тежи само 26 кг. Батериите обаче ще бъдат с тегло около 200 кг. Като цяло автомобилите ще тежат 800 кг. Много интересни състезания се очертават. Те ще бъдат 10 на брой, поне в първия шампионат, който започва септември месец 2014 и ще свърши през пролетта на 2015 година. Състезанията ще бъдат само в центровете на няколко големи града в света. Ще са, според мен, крайно любопитни. Какво друго? Шаситата ще са карбонови, отново производство на Далара. Далара са се ангажирали, че ще направят 42 шасита, за да бъде осигурена серията с автомобили. Гумите са Мишлен, 18 солови с ниско съпротивление при търкаляне. Надпреварите ще са по 1 час. Със сигурност ни чака една безкрайно интересна серия. Що се отнася до това кой какви компоненти произвеждат, двигателите и така общия пакет ще бъде по-скоро част от работата на Renault. Скоростните кутии, EQ-тата, електронните системи за управление ще са на McLaren, а огромната част от батериите и така другите компоненти, които са свързани с задвижването на автомобилите, ще са дело на Williams. Така че няколко от действащите отбори във формулата ще имат принос за тези коли. Мисля, че действително серията ще е любопитна. С изравнени автомобили, съвършено една и съща техника ще разполагат пилотите. Техните имена още не се знаят и много хора се надяват, че тази серия би могла да има по-голяма популярност, отколкото много подобни, които бяха създадени и в крайна сметка никой от тях не успя да постигне достатъчно добър резултат. И така, последната група въпроси, които са на Никола Николов. Много дълго и интересно писмо ми е написал той по относно сигурността в спорта през последните години, не само в Формула 1, но особено в Индикар. Очевидно е наблюдавал с много голям интерес последните събития, катастрофата на Дарио Франкити и случилото се през миналата година с Дан Уелдън. Неговите въпроси и коментари са насочени към промените в сигурността и онова, което би могло да се измени, изобщо какви пък са изискванията по отношение на системите за сигурност. Като първият въпрос, който ми е задал, е свързан с това дали би могло отново да се заговори или да има покрити кокпити, най-грубо казано в Формула 1, и като се използват най-различни възможни материали, които да предпазват състезателите. Фанари ги нарича той, подобни на тези при изтребителите. Значи, първо, идеята за покриване на кокпитите съвсем не е нова. Около нея много се шумеше след катастрофата на Фелипе Маса. Първият пилот, който използва нещо подобно, ето тук съм извадил една снимка, мисля, че добре се вижда, на покрит кокпит, е на Джек Брабъм от далечната 67-ма година, когато на Монца той прави тестове с кабина подобна на същата, която има един изтребител по това време. Основният проблем, който Рос Браун коментира, аз си спомням много добре след тестовете преди около 2 години на нова подобна разработка за покриване на кокпита, беше свързан с невъзможността на пилота да излезе бързо при евентуален инцидент. Нещо, което е крайно неприятно тогава, когато се случи, особено ако има огън, пилота трябва да излезе. Знаете, че пилотите правят тестове за скоростно изкачане от кокпита. И в тази посока за сега тези идеи с покриване на кокпита под каквато и да е форма
не се осъществяват. Иначе съвременните материали са много по-добри от вариантите, които е имал пред себе си Джак Брабън през 67 година. Действително могат да се направят толкова защитени кабини на колите, които да не позволяват достигането на пружини, както се случи с Фелипе Маса преди няколко години. Но поне за сега в тази посока няма развитие. А по-скоро в FIA, в Формула 1, се търси подсигуряване допълнително и невъзможност на автомобила да се разпада, да излитат от него различни елементи, които да засегнат публиката или останалите автомобили. Въвеждат се допълнителни кабели, с които гумите да бъдат прикрепени към говините и така нататък. Следващите въпроси на Никола Николов са свързани с рол хупа над главата на пилота, по-скоро така казано по-популярно, скобата, която защитава всеки един пилот от Формула 1 или от останалите серии от евентуален удар в предмети при преобръщане на колата. Знаете, на времето тези системи бяха изградени от тръби, които също съответстваха на изискванията в регламента като височина, като отстояние между най-високата точка на кокпита и предната му част. Днес всичко това е, следващия въпрос мисля, че е точно този, да, от какво е направена структурата сега около главата на пилотите. Всичко това е направено от карбон, като преминават през много строги краш тестове. Всички кокпити в Формула 1 и всички тръби, които са над главата на пилота. В момента във формулата просто тръбите за въздух към двигателите всъщност реално са интегрирани в тези защитни структури над главата на пилота. Просто има достатъчно много здрав материал, нека така да се изразя по-грубо, който да го предпази при евентуален удар. И тук съм извадил едни графики, които показват много стриктните изисквания на FIA по отношение на кокпита, по отношение на изграждането на цялата задна част на структурата, в която стои пилота. Примерно височината от пода трябва да е 950 мм, трябва самата яка от конформ около тялото му и врата му също е с много строго изградени параметри, 250 мм първата и част, след това на 375 има спускане и така натам, 520 мм е широчината на кокпита, а пък ето тук е показан и самия отвор с неговата дължина 850 мм, мястото, в което пилота трябва да заеме в кабината на автомобила. Всичко е много, много строго дефинирано. И не случайно за мен много внимание се обръща през последните години на развитието в тази посока. И в Щатите, и в Европа колите станаха толкова сигурни, че даже част от пилотите казват, че младите състезатели са все по-арогантни, защото действително не изпитват никакъв страх и усещайки пълна безнаказаност на грешките си в автомобилите, правят състезания и действия, които никога в миналото състезателите преди това не са си позволявали. Още един въпрос. В краш-тестовете на FIA влизат ли сценарии с катапултиране на колата във въздуха, когато има колело в колело и така натам? Също така, дали най-по-добре да се премахнат бетонните стени около трасето. Много интересни графики ни изпратил Никола Николов, за които му благодаря. В краш-тестовете на FIA не се правят подобни преки симулации на подобен тип катастрофи. Краш-тестовете на FIA са класически краш-тестове на структури преди всичко. Няма как да се изчисли евентуалното превъртане във въздуха, падане на страни в
посока с колелата нагоре на един автомобил. Все пак обаче здравината се повишава с всяка изминала година, така че при статичен, динамичен, съвъзможен вид удари автомобила да защити пилота, който се намира в него. Що се отнася до развитието на самите писти, и там има много така сериозен напредък през последните години. За мен Tech Pro, примерно, бариерите са изключително добри, а пък онова, което видях и аз като идеи за подобряване от една страна на сигурността на зрителите на автомобилите и от друга страна възможността на зрителите да виждат по-добре онова, което се случва с най-новите технологии, мисля, че също е много хубава стъпка напред. Мисля, че просто в тази посока спорта еднозначно за всички хора, които го обичат, се развива позитивно. Ако в много останали аспекти има спорове, има различни гледни точки, то по отношение на сигурността всички са единни, че тя трябва да продължи да се повишава, защото подобни инциденти са много опасни и действително трябва да си съда до минимум. Макар че е много трудно при движение на автомобили с толкова големи скорости да направиш сигурността абсолютна, е практически невъзможно. Но все пак, действително всички, които се занимават със спорт, трябва да се опитват. С това приключвам и за днес. Благодаря за вниманието. Надявам се отново да сме заедно следващата седмица, като отговарям на вашите въпроси от Абу Даби в непосредствена близост до пистата, където е следващия старт, на който смятам, че отново ще се случат твърде интересни неща. Ще имаме любопитни срещи. Благодаря за вниманието и до нови срещи!